Още не сме набрали. Сега захождам. За първи път си самолет и сега излитаме. Ама не знаем кога. Сега ще разберете. Сега качваме колен и сега трябва да спанам и автобуса. Ето го и нашия оператор. Тишата на Туни прилича на хотел. Има и тук жандарма. Дани се бареше. И дами и господа, Дани се бареше казахте. Има ли Дани как се поднива? Дай кръвосъпулс, дай кръвосъпулс. Yalla, hello everybody, Hello. the best team in Bulgaria, Sasika Suvasiti. Yes, here we go. Как се чувствате? Добре ли? Водата? Number one. Браво. Водата е такова, няма никакви вълни. Водата е прекрасна, тъмън да удавиш някой. И е топличко. Ама са много сладки. На мен тази с розовото ми хареса, където има... То остави да не ти харесва тази с розовото. И бебета. Малко. Добре. Здравейте от Тунис, Джерба! Да сте живи и здрави! Ние сме на плаж! Yalla, Bulgaria. Как се чувствате? Няма да повторя. Така ли стана? Ама заради компанията или нещо друго? Ако не беше компанията, ще си фаля полета на още на първия ден.